Скъпи мои приятели и колеги, приемете моите най-искрени благопожелания за здраве и сили, за ползотворни дела, за топлота и доброта, даряване и получаване, за дните на радост с усмивки и веселие, за мигове на сбъднати мечти. През новата 2014 година ви пожелавам много любов, за да изпълва сърцето ви, приятели, за да имате на кой да се доверите, здраве, за да можете да бъдете истински щастливи. Нека коледната звезда да огрева вашия път в живота. Нека здравето и късметът бъдат ваши спътници, а сърцето и ума ваши съветници. И не забравяйте да оставите едно отворено прозорче в сърцата си за хората, които ви обичат. Весели празници!